Днес изпробвах новата серия на Avon за третирана коса като моята. Аз много години боядисвам косата си от тъмна в светла, защото се харесвам така и ми трябва нещо, което да ми помага тя да е хубава, бляскава, мека. И днеска изпробвах тази чисто нова серия и съм много доволна, защото наистина всичките критерии, които имах, тази серия изпълни. Аз също пробвах терапията Lotus Shield без отмиване и мога да кажа, че само за една минута нанасяне мога да контролирам косата си, както си пожелая. Като цяло имам здрава, но суха коса, която трудно изглежда гладка и подредена. Така че този продукт пък ми помогна да изглежда наистина здрава, лъскава, тежка и жизнена. Ето. Може да го видите самите вие. Тук е с Lotus Shield, а тук е без Shield. Ние трябва всички моделки да сме перфектни във външният си вид. Там срещаме най-голямото предизвикателство, а именно косата с обем за колкото си може повече време. Бях поканена да пробвам новите продукти на Avon, от които съм изключително приятно изненадана и самият резултат можете сами да го забележите.